Какво означава за вас ритуала пиене на кафе? Кафето, освен че суровината трябва да е топ, то дава и емоция, то е наслада. Ние много залагаме на тази магия, човек когато седне, дори и сам да е вкъщи, да си направи кафето, да се наслади на аромата, на всички нотки, които чашката му дарява и деня му да започне прекрасно. Как стигнахте до решението да се занимавате с този бизнес, ако може за това, което правите, да се каже, че е бизнес? Аз на първо място би го нарекал кафе магия и се радвам, че имах късмета в Триест, Италия. След едно посещение с мои приятели италианци ме запознах с един господин, който има фабрика за кафе. Той отдавна не е сред живите. И бях страшно впечатлен. Тогава бях на 29 години, тук що бях завършил архитектура в Виена и се лутах. Имах, така да кажа, късмета да попадна на правилното място в правилния момент и да направя остър завой. Посока кафето, бях супер впечатлен и исках това да е част от моя живот. И днес мога да кажа, че това нещо се случи и магията ме е завладяла на кафето. Отворихме това заведение. Тук при нас е много важно общуването. Тук 50% освен хубавото кафе, даваме и 50% страхотна емоция. Някои хора се пренасят на любими, познати места, когато са при нас, чрез музиката, чрез атмосферата, чрез амбиентието, а други просто се радват на доброто обслужване на нашите колежки. Но кафето, в крайна сметка, то е събирателната частичка, то е магията и всички идват за кафето. Иначе нашата сила е в печенето на кафето, в избирането на най-правилната суровина. Продаваме само спешалти кафета. Зрителите повечето знаят какво е специално или така наречено спешалти кафе. Това са кафета, които са оценени с точкова система над 80 точки. Те се купуват само от малки фамилни ферми, където кафето е брано предимно на ръка. Всичко е съобразено с колко черешката е озряла. Не се берат неозрели черешки или презрели, се изхвърлят. Прави се втора цетка или втора контрола и до нашата пекарна идват най-добрите зърна. Имаме доста клиенти, които поръчват на български казано нешлеме, private label и те ни осигуряват достатъчно работа. Нашето кафе под наша марка е едва 20% от нашия бизнес. При нас всички кафета са такива, с нужните сертификати, гарантира се от фермерите, те имат издадени всички сертификати, които ние може да предоставим на нашите клиенти, че всичко е точно и легално. Не се използват пестициди, торове, нищо лошо не достига до чашката кафе. Всички оценки, които казах за спешалти кафета, се дават от SCA. SCA е съкращението на Specialty Coffee Association, която дава или точкува всички спешалти кафета. В нашия случай с нашата магия Коджи кафе дадахме на 2 пъти световен шампион по къпинг, който го тества кафето и тотално насляпо го оцени на 87 точки. Сега сме дали втора проба с по-добро кафе и се надяваме искрено да минем 90 точки. Точкуването е горе-долу като при вината, прави се къпинг, както сомелиерите сърбат вино и дават независими оценки. Надяваме се, когато минем 90 точки, да направим и трети вариант, да достигнем 93-4, ако имаме късмети 95 точки. Това значи
гониме 100 точки, това е страшна уникалност. Не е правена никога в света, още повече в България. Страшно много познания, като че ли са необходими, за да се стигне до нивото, на което вие сте стигнали. Четохте ли? Опит от някъде ли черпихте? Той е коктейл от четене, от опит, от проба грешка. Човек пада, става, продължава и все още имаме моменти да бъркаме. Тук ще засегна нашата анаеробна ферментация с коджи. Коджи е японска гъба, която правиме заедно съвместно с наш колега, наричаме го магиосник, Антон от SoFerments, който ще се включи по-късно към нас да разкаже повече. Трябва винаги да има някаква магия и някакво развитие при кафето, защото то е все още е неизчерпаема материя и човек винаги иска чашката да го изненада с нови нотки, с ново по-добро ниво на емоцията. Той е най-добрият ферментатор в цяла България и имаме страшния късмет да се запознаем с него и вече да работиме от доста време, година и половина вече експериментираме с анаеробна ферментация на зелено кафе и благодарение на неговите умения, които той ще разкаже, постигнахме този прекрасен продукт на зелено кафе. Виждат зрителите обикновеното зелено кафе как изглежда и вече тук е анаеробната ферментация на Антон. Анаеробната ферментация как променя вкусовите качества на кафето? По принцип, всяка една ферментация се прави с цел подобряване на вкуса и качествата на независимо кой продукт ферментираме, като променя текстурата, цвета и прави по-лесно достъпен продукта за нашето тяло. Съответно, тук може да го видите и с просто око разликата, която има, нали, в зеленото кафе, което ние ферментираме и как се променя, нали, чисто визуално. Вече чисто вкусово изкарва най-доброто от продукта. Какво значи най-доброто? И най-доброто може да бъде различно. Примерно, ако правим кисело зеле, то трябва да е кисело. В случая при кафето, тук сме постигнали такива вкусови нотки и аромати, които реално това кафе без ферментацията ги няма. Изкарали сме вкусове като кафе, шоколад, карамел, кайсиева ядка и така нататък. Бисквити също могат да се намерят, като тези вкусове горе-долу сме ги направили на базата, нали, на 10 човека, които са го опитали и най-често срещат тези вкусове. Иначе при всяко едно кафе, което до момента сме правили проби да го ферментираме, излизат различни вкусове, което е интересното, нали? Защото ако правим с различно кафе едно и също и се получава едно и също, няма никакъв смисъл. Как се става най-добрият ферментатор в България? Много четене, доста проби. За мое голямо щастие, както винаги казвам, голям процент успешни и естествено желание. Като във всяко едно нещо. Значи, когато правиш нещо, трябва да го правиш с желание. Ако не го правиш с желание, по-добре да не го правиш. Това е нещо, което мен ме води и още повече ферментациите пък са нещо, което нямат грани, нещо, което няма граници. Особено ферментациите с коджи, които ние правим, това е благородна плесен Aspergillus oryzae. Там може да ферментираш абсолютно всичко, което ти хрумне. Общо взето, стига да знаеш какво правиш. Това е един добър пример, кафето, което е беден на хранителни вещества продукт. В случая трябва да знаеш как да го ферментираш, за да можеш да постигнеш това, което ние постигнахме. Иначе като цяло, за да направиш ферментация с коджи, са нужни въглехидрати, протеини и други хранителни вещества, които, нали, имат продуктите, които ние ферментираме. Каква гъба ли е? Какво? Гъба, точно така. Това е благородна плесен, която след ферментацията реално продуктите се здобиват с много полезни качества. Тук също имаме ползи от това кафе. Пример е кофеина, който сме свалили.
до почти безкофеиново кафе, което автоматично го прави добро кафе за хората, които пият кафето само заради вкуса, защото обичат да пият кафе и могат да го пият по всяко време на денонощието. Отделно това, чрез ферментацията, кафето става подходящо и за хората с синдрома на раздразнителните черва, защото при другите кафета не е така. Но при ферментацията е доказано, че се постига по-лесно да е усвоимо кафето за организма и да не влияе негативно. Това е имитация на правене на така нареченото у нас турско кафе. Да. А има ли много клиенти, желаящи да пият? А събота и неделя. Особено на това има много, защото филтрацията казва се Хемикс, защото това е както Xerox на български казваме на всички копирни машини, така името на фирмата, която е измислила този начин. Но то си е филтрация, както от едно време бабите в къщи имаше едни стари машинки немски, които топли водата, тя идваше отгоре, къркореше и падаше долу. Абсолютно същото, но тогава нямаше хубави кафета в България. Сега чрез нашите кафета, не знам дали го пробвахте, се получават по-добри, как да кажа, резултати. Не е нужно да е такова прозрачно, има и по-елементарни варианти. Джезве се поръчва по-рядко, но пък имаме турски туристи, които видят ли го веднага. Да, джезве. При тях ги оставяме да се изненадат, че го правиме със специално кафе и те, ма какво е това кафе? Да. И тогава им обяснявам и те викаме, никога не сме пили така. Да, дори в Турция. Там също е развито спешалти кафенетата, но само в големите градове. В Истанбул, в Анкара, в малките няма все още. Те си пият техните бълвочи. При тази кафеварка също слагаме отдолу огъня, кафето е горе, тук е водата, тя извира, качва се отгоре, смесва се с кафето, разбърква се с дървена баркалка и когато се спре огъня, вече е взел каквото има да взима от кафето водата, врявата и се връща обратно. Тогава се изважда това и ето така се сипва в чашата. Това ли е най-старата технология? Да, ние наричаме бабата на кафеварките, измислена във Франция преди 200 години. Джезвето всички го познават и, както казах, филтрациите, френска преса, но тя е най-нещадящия метод. За съжаление, дори много хора казват, че е вреден за пиене на кафе, защото много от частиците или от лошите частици на кафето влизат в чашата и оттам в стомаха ви и имате раздразнения. Всеки познава и мока кафеварките или кубинките, както едно време ги наричаха, въпреки че не са правени в Куба. Но оттам са внасени, защото са правени бартери. И оттам имате кубинки. Те също са прекрасен метод за приготвяне на кафе, дори и специално кафе. Има аеропреси. Повечето младежи познават аеропресите, дори някои си ги носят в раничките, спират в парка и си правят кафе, носят си топлата вода в термос. Да, това е най-голямата мода при младежите, аеропреса. Ето ще сложа тук. В общи линии това са начините на приготвяне на кафе. Всеки може да експериментира и с метода, и с кафето. Казахте много четене. Обаче все пак от някъде не откраднахте ли ноу-хау, опита на някого? То винаги се стартира по такъв начин. Ти трябва да имаш най-малкото някаква база, нали, от която да тръгнеш, защото аз 20 и нещо години съм бил по кухните, след това малко ми стана безинтересно и нашите ферментации, които са попознати за нашата територия, като кисело зеле, както споменах, и други такива, там няма какво да доразвиеш. Но в началото, когато се сблъсках с Пергилос Оризае, естествено трябваше да почна да чета и да се допитам до хора, дори които се занимават с това нещо, за да мога да имам някакъв старт, нали, който да доразвия.
така да го кажем. Това е ферментация, която няма как без знания и без допитване с други хора, които се занимават с това нещо, да го постигнеш, защото там са строго контролирани параметри на ферментацията, за да може да постигнеш това, което целиш, нали, в крайна сметка. Иначе може да се получат много големи сакатуци. Все пак в България, вероятно, не са много предприятия или цехове, където може да се надникне, да се открадне в кавички опит. В чужбина бил ли е Антон? Той да каже, бил е в чужбина. Да, като цяло съм живял малко извън България, горе-долу около 7 години. Естествено и оттам трупа опит човек за всяко едно нещо. В България, когато се завърнах, да, беше ми малко странно. Имаше доста неща за правене, които не са се направили все още. В момента вече се случват доста иновативни неща се правят в България. Мисля, че сме тръгнали в правата посока. И това също мисля, че е един добър пример, както има и много други колеги, които правят различни интересни неща и им пожелавам успех в всяко едно начинание. Опит сме се по-успешни и по-успешни и оценките от чужбина са доказателства за това. Много голямо доверие сте му гласували. И той на нас. Взаимно е. Както казваме, нещата се случват когато и защото трябва и в случая съдбата ни събра в един момент, започнахме да го правим това нещо. Леко по леко, както Емил каза, имаше и кафе, което не ставаше за пиене, но нормално направихме над 30 проби, както казахме, за да стигнем до това, което стигаме, тъй като да, моите знания стигат до там да ферментирам нали, различни продукти с коджи, но с кафе никога не се бях сблъсквал и аз когато дойдох при него бях откровен, нали, в разговори му казах, че аз от кафе реално не разбирам, но имам желанието да направя нещо с кафе и в крайна сметка започнахме. Да, той ми гласува доверието, каза ми имаш кафето, което ти е нужно да правиш каквото искаш и оттам нататък всичко е тук и тук. Как отпразнувахте вече успешния опит накрая? Ако трябва да сме честни, още не сме го отпразнували. Готвиме се за отпразнуване, чакаме втората по-добра оценка, надяваме се преди Коледа да я получиме и след това вече ще заложим на истинско производство и да зарадваме максимално число от нашите клиенти, но за сега сме все още бутикови и както видяхте и в кофите ни правиме около 20-30 кг на месец, което не достига за нашите клиенти. Дори имаме преордър, поръчват когато зареждаме следващото и половината количество е продадено дори предварително. Да. Надяваме се след Нова година всичко да тръгне както трябва и да имаме възможността всеки да си купи от това прекрасно кафе. Още един път за зрителите, какво е коджи кафе? Това е коджи с добавена стойност чрез анаеробна ферментация и всички нотки, всички вкусови качества са подобрени. Това е истината, това е магията, как става тайна за сега. Колко сорта или вида кафе има тук? В момента имаме от 42 ферми от цял свят кафе тук, като имаме примерно от Колумбия от 7-8 ферми, от Етиопия от 2 ферми, от, ето виждате, Индонезия, Гватемала, от Коста Рика има от 3 ферми, Индия, Малабар имаме. Върху всяка кофа е написано откъде е кафето, какво е, как е изпечено. Имаме си наши кодове за профилите на изпичането и най-важното е дата на изпичане. Всяко кафе, като се изпече, от спешалти кафета, трябва да се изпие до 45-я ден, затова пишеме на пакетите дата на изпичане, а не до кога е годно. По принцип на повечето пакети конвенционални кафета в суперите пише 2 години. Ние казваме на хората, че трябва до 45-я ден да се изпие.
Да, разбира се, и след това може да се изпие, но качествата много спадат след това. Ето, тук ще ви покажа. Изпечено е на 4-ти. Всяко е с различен аромат, с различна характеристика. Това е Nitso Rus. Това е също анаеробна ферментация, но от Панама, от фирмата 90+. Те са едни от най-скъпите ни кафета. Колко струва килограма? Nitso Rus струва някъде около 300 лева. Имаме и най-скъпото кафе в света. Имаме само 1 килограм, подарено не от 90+. То струва 3000 лева. Има ценители сигурно и запалянковци на тема кафе и в България. Как изглежда един разговор между вас и тях? Да, имаме много клиенти, които обичат да се обадят, да си поговориме за начина на приготвяне, малко история за кафето. Ние сме на среща, всеки може да ни се обади и да го зарадваме с информация. Аз казвам, че голяма част от пиенето на кафето е емоция и магия. Ние трябва да я предадеме нататък като щафета от фермерите. Избираме характерни и много сполучливи ферми. Нашата работа е да избереме най-правилния профил на изпичане на тези машини и да предоставиме топ продукт на нашите клиенти. Разбира се, приготвянето на кафето вкъщи, дали ще е филтрация, дали ще е френска преса, дали ще, ако щете, много хора имат така наречените модерни роботчета, ние трябва да ги посъветваме как да извадат максимално от кафето и да получат максимално удоволствие и магия от кафето. Потребителите, онези, които пият кафе, те подсказват ли ви какви вкусове биха искали да има едно ново кафе? Разбира се, последните години при спешалти кафетата е много модерно да се търси киселинността, но и тя вече като мода леко мина на заден етап. Освен флорални нотки, плодови нотки, много от нашите клиенти искат да бъдат изненадени. И аз мисля, че магията Коджи ги удари в десетката, защото, както и вие сте видяли при приготвянето на хемексна филтрация, е наистина цяло наслада и както някои ритуали с чай, може човек да си направи такъв ритуал с кафе и да си изпие кафето примерно за 2-3 часа при филтрация и всяка глътка да дава повече и повече наслада и наистина едно добро кафе, аз винаги казвам, че първата глътка усеща киселинност, при втората глътка отива назад, а тялото се хваща и при третата вече е сладостта, карамелите и тогава има някакво развитие, не е първата, втора, трета глътка всичко да е еднакво и да е скучно, както са повечето конвенционални кафета. Да разбирам, че вашето решение преди години е правилното решение за вашия живот. На 100%. 100%. Аз имам такава максима, казвам го, защото съм се развеждал 3 пъти. И винаги съм казвал на жените ми, че ако върна времето, пак за нея съм сел да се оженя, нищо, че съм се развел. Тоест аз за нищо през живота си не съжалявам и в професионален план също. И всичко, което съм правил. Понеки път съм правил огромни грешки работи. Най-вероятно, ако върна времето, пак ще ги направя грешките, защото така е било описано. Да, но за нищо не съжалявам, а за кафето съм много щастлив, защото той е наистина, при мен се е превърнал, както казват по филмите, хоби, работата ми е хоби.